Дами и господа, този поздрав е специално за Краси от Михаил. Хайде, Краси, наказвай, братле! Михаил Продъкшън! Всяка мишка в краката на Михаил да лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Краси още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, фюмари и злобари, дразнете Михай, още и ще има шамари. Купелета долни от Краси на страна, да не ви накаже рязко в нощта. Ляв десен и от Краси ще си отнесе. Не се бави с Михаил, да не бъдеш обесен. Не се прави пред Краси на интересе, да не падат зъби като листа на есе. Пазете се от Михаил, влезе ли в фаза, мачка всичко живо, нали ви каза? Мафиоти, тарикати, патрони и джамбази, всяка мишка в краката на Краси да лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Михаил още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, фюмари и злобари, дразнете Краси, още и ще има шамари. Копелета долни от Михаил на страна, да не ви накаже рязко в нощта. С респект, добър е, но и лош, такъв си е до днес. Не се закачайте с Михаил, да не стане беля, да не се наложи бърза помощ да викате. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Краси, ела. Мафиоти, тарикати, патрони и джамбази, всяка мишка в краката на Краси да лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Михаил още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, фюмари и злобари, дразнете Краси, още и ще има шамари. Купелета долни от Михаил на страна, да не ви накаже рязко в нощта.